така, това е втори епизод, преди да свърши, да. Изненадващо. Да, сега пак се качваме горе. Тук ще направим Не, само първата стълбичка ми е трудна, след това са доста почнах да минавам на обратно хора. Стопа на хора. И малко ми цепи заради това, че снявам. Но нищо. Пак, добре. Не цепи тя толкова много. Но виждате, при някакъв път не ми се включва и спринта, затова не мога да... И тук пишат най-якия шоп за глави, после можем да отидем да го видим. Да видим дали наистина е най-якия. И най-якия шоп за глави? Девил шоп, Иване, това е Девил шопа. Да, бе, да. Другия Хънтър шоп HD, аз преди малко ходихме, но как не. Има някакъв друг Хънтър шоп HD. Изчезни от тук, ама ти се... Рестъпъл, Хънтер... Лефтън, махни се оттам. Шоп... Махни се оттам! Али, махни се, бе! Чакай, бе. Как ли, дето? Чакай! Рестъпъл... Така, правим край на второ ниво. И така, тук сега ще направим трето. HD. Това е любимата ти реклама. Имаше и не ме страх. И да пана, няма да запомня. Да, и сега лефта нещо пак си прави. Да, Пак слуша глупости, както винаги. Да, някаква реклама по битиви. И да пана, няма да запомня. Да, вече е научил на Исус. Нека да нанина. Ето сам това се казва в рекламата, Иване. Аз... И наистина главата на Веном, дами и господа, главата на Веном, която се продава за 65 000 лева. После ще отидем да я видим. Аз съм на джампа, всичко е тука. Да, сигурно е влява някои фейки. Да, не знае. Да, много готин шоп, в смисъл, шопчето е готино, има готини глави. Има доста готини глави, Иване, готин шоп е. Не знам, може да е готино, обаче е бедни макети. Зомби хед 4000, скелет хед. Ооо! Май гад. Чакайте, тук да не съм го написал само нив. Добре. И да пада, няма да запомня. Начало на трето ниво. И така да направим трето ниво. Як сервер, мисля, че е Ironcraft. Ние можем да снимаме принципи други сервери, както в Cheesecraft, който снимахме сватбата. Да, както в Сиренето и... Та глава ма кефи, мога да се купя. Поздравявам Just 355 за това, гледаш. Да ти е тъпо. Да ти е много тъпо, ама ти е още по-тъпо. Да, тъпо ти стане. Той ще разбере за какво става въпрос, но... Да, той разбира в мен, да, знам да. Сега няма казвам. Да. Вече съм си набелязал две глави, едната е 30 000, другата е 25 000, съм готини, може да си ги купя. Ако събера парите, не? Искам да се опитам да направя едно нещо, обаче не знам дали стане. Сега тук ще сложим едно такова. Бахче якия шоп. Така, това е Netherrack и обаче не знам на него дали може да се слава стълбички. И сега ще разбера. И не можем, ще мислим някакъв друг начин. И какво да сложим, мисля... Я знам. Ай, ще сложим такова. Иване, я такова, Иване, я... Запомни Hunter Shop HD да не се сетвам, защото там има много готини глави, мога да си купя, да. Чека, аз ако купя главата на Venom, ще я сложа в Ender често, никога няма да я продам. Нормално. Или после може да я продам за 90 000, защото съм я купил за 65 000. Така, тук да го направим. Ама аз какви глупости върша? Опа. Това беше гадно. Така, сигурно ще направим този епизод и още един сигурно ще направим. Той там бе. Но сега, малко мързя с него. И сега да кажа на всичките ни почитатели, ако искате да снимаме, ако сме ви омръзнали, да снимаме на Minecraft, искате да снимаме на някоя друга игра, може да снимаме на като CS, Wizard. По принцип играем на много игри, някои от тях са... Не са бая игри играем, но може някой да ни даде някаква идея за игра, яка.
Да, ние играем доста игри. Да, В смисъл, играем бая игри, в принцип, играем Wizard 101, играхме, да, не, Wizard 101 вече не играем. В смисъл, играем говорим ви, да, преди че... играхме, но и там сме бая дори. Да, както виждате, ние в Майнкрафт сме се заребили от 2 месеца, не само Майнкрафт. Играм обаче преди беше също с Wizard. Играхме Да, постоянно играме само. Wizard 101, ако искате, пишете в коментарите и ще ви снимам фигур. Да, ако искате да се видим някъде в Wizard, може да имате някакъв готин герой. Да, наистина, не като твоя. Да, като му аз съм слаб на Wizard, признавам си. Да, той е болство. Да, 14-то ниво на лайф. Лайфа се качва. Защо не мога да скоча това? Аз съм 33-то там. Лайфа се качва най-бавно. Снимаме в ясно снимаме. Как така играем и на Танки онлайн, известна игра. Там но CES. е руска. Да, играем на CES. Играем на бая онлайн игри. Играем горе-долу на Hero Zero. Да, преди бяхме заребени по Hero Zero. Но там някакво се снимат. Там Да, е... това ме бати скучно. Това за кой път трябва да го мина, че да... И мисля това да е края на това. Жди, запомни днес. И още какви игри играем, не знам, да е някаква идея. Но както и казах, може да ни дадете някаква идея да почнем да играем нова игра. Няма да спрем да играем Minecraft. Да, обаче ще снимаме и на тая игра и първо... Да, и ако ни хареса, ще имаме повече, вместо повече на Minecraft. Да, ще почнем да играем с нея доста. Даже мисля днеска или утре да направя един епизод на Wizard, да си представя героя поне. Да, и аз може да го представя 13 левел на... 14 левел на лайф. Да си представя героя. Там бая добре се развива. Не мога как да се развива. Не! Някаква оферта. Почва да ми се бъгва, да, това е бабата на... 20 левел него, като тия пребие 5800. Кажи на баба си да каже хай на YouTube. Бабо, кажи хи на YouTube. И така виждате най-тъпият човек в галактиката. Хит на YouTube. Хит на YouTube. Да. Хит на YouTube. Да. Да, точно хит на И YouTube. така, разсмяхме се, наистина не мога да го мина вече, защото... Видяхте, това е много добро. Да, наистина... Спря се хиличка някой дни. Хит на YouTube. Да. YouTube, не YouTube и YouTube. Я? Хи на YouTube. Хи на YouTube. Хи на YouTube. Сега кажи, че снимаме и ще бъде качена в интернет. Боже, виж, качена. Баба, снимахме и ще бъдеш качена в интернет. Не. Кой каза кой? Супер, бах ти трола, човек. Мисля, Хич, не. така, пак сме тук. Малко ми за... Пак за малко. Не, чакай. Оправихме се. Така, и както видяхме, казахме хит на YouTube. Не хит на YouTube, а хит на YouTube. YouTube. Да, и така, това е Хит на YouTube, един да. тъп човек. Ето, да, е много тъп. Чай, тук се сеят. Виждате, наистина е един много тъп човек, който наистина е много тъп. Така. И който много... Опа, сега стана една, без да искам да се сетна отдолу. И сега почваме от начало, джампа ще паузирам тук стигнато. И така, пак сме тук, почти успях да го мина малко, бе... Това беше много гадно. Пак направи да се сетна и съм голям малумник, да. Но това всички го знаят. Не, бе! Да, и мислим това да е вече края. Да, довиждане, ние бяхме. Да, Procurers. Аз бях да Procurers, а пък той беше идиот. Така, и довиждане.